Здравейте, приятели, ние сме много искали екстрим. Днес ще правим едни деренца с джипа. Там, където нямаме с моторите, се опитваме да минем джипа и дайте да почваме. Това спира да снима и пускаш. И се цъкам, майка ти дева. Тук сега вече тук така трябва да караме. По-скоро аз трябва да се дървим в нещо. Абе, тук така не трябва да минаваме. Да, нали? Не знам. Много се заглавим. Гунев минава. Много пасеш малко. А как се качим тук? Може да се обърнем. Това ще май най-страшната част. Топа. А? Топа за сега. А как ще се върне? Ние нали излизаме на здрав камък? Аз тук трябва да вече слава прозореца, за да вижда. С градинска. Тук не помня как се минаваше, брат. Така ли се минаваше тук, брат? Едно кръвате! Верно сме едно кръв тук. Много сме високи, тъй. А сега къде е едно брат? Мале как ще мани дизаптори толкова прозорец. Особено тук. Иначе аз не виждам. Често по-добре. Добре, няма минахме най-страшното, майка. Абе и онова не е особено. Проблема е, че лебедката не бачка. Имаме колани да кажеш. Колани? Ти ли че го дърпаш толкова долу и половина ги? Добре. Той никой не знае къде отиваме, затова така говори. Ако ще се обава на петък, той без улица. А пътека тук наляво. Какво викаш? Много нагоре. Много е тегло. Тук може да правим джип. Да. Това кажеш, откачаме сега, Робърт не можа да го качи с мотора. Ето го пред теб. Робърт сигнал буквално ето тук.
Брат, този телефон изглежда си на половин метър. А то на 20 цента. Мисля, че първа трябва да си го карам. Да, бе, да. А ти с моторно къде го отидеш? Тук. Защото аз го бием или от 10 или от лево. Няма да стане така. Трябва да си насипка. Това ще хора, разберат как се качваш направо джипите, те просто ще вземат. Сега не са ме гледали на състезанието. Дай, бе, бе! Дай. Горе. Ох, ушите. Това да се настъпи. Не, от това къде качвам, ми заглъхнах ушите. Така, приятели. Тук сме. Сега трябва да видим от тук как ще се излиза, защото е мазно. Вижте само за какво става въпрос. Тук никакви врати и глупси. Тук. И от тук нагоре вече е окей, ама. Тук как ще се излезе? Но там вече няма проблеми, няма. Ето от тук как ще се излиза. Топ, на мен не ми е проблем. Тук аз ако не може да ще завърта и се пусна пак на обратно. Ама се чуда дали изобщо тук да го пробвам. Ама той ли е там е пътя? Да бе, ето го. Сигурен ли си? Да, ето го тук. А нагоре какво става? Нагоре вече отиваме пак натам. Обаче ние можем некъде от тук нагоре да заобиколиме. Дай. Качи... Свали гумата! Долу! Върни малко назад. И сега една идея по-вляво. Добре.
О, много такива трупчета, мама. Не бе, кът видеото. Тук минават с зил. Не, но. Минава, Къде? Да. Аз мисля, че ама то това не е. Да.